Здравейте! Докато си чакам на един светофар, реших да ви споделя резултатите от моите социологически проучвания, които показват, че именно тези шортове или така наречените кратки видеа в TikTok и в YouTube, които са по минутка, две или няколко секунди, всъщност са една от основните причини за стрес при хората, защото краткото видео означава да приемеш свръх много информация за много кратък период от време. Мозъкът ти не може да я преработи достатъчно добре, да я осъзнае. И по принцип, ако се чувствате стресирани, е много полезно за вас не да не гледате видеа, не да не гледате филми, да не четете книги, а по-скоро да задълбочите вниманието си в едно и също нещо за малко по-дълго време. Това би ви донесло доста голямо спокойствие. Хубав ден! После ще кача едно дълго видео за йога и целувки, светофара светна зелено.